Ако днес гласувате оставката на Валери Жаблянов, отивате в Конституционен съд. Ако днес гласувате оставката на Валери Жаблянов, отивате в Съда по правата на човека в Страсбург и ще получите осмата присъда, европейска вече, която ще ви покаже, че граждани за европейско развитие на България е заглавие, зад което стои диктатура, унищожаване на всяко инакомислие, репресия към всеки различен. На това Българската социалистическа партия за България ще се противопоставя категорично с всички правови и политически мерки. Тези мотиви са наистина смешни, но защо всъщност искате оставка? Първо, защото бягате от реалните проблеми и защото за този изкривен разговор за миналото, за тази агресия и езика на омраза, криете невъзможността да решите днес демографската криза, проблемите в здравеопазването, проблемите в образованието, нарастващите неравенства. Това е бягство от действителността, за която нямате решение. Второ, това е отмъщение, елементарно отмъщение, за оставката на господин Главчев. Още тогава разбрахме, че вие не сте осъзнали грешката, която направихте тогава. Тогава той подаде оставка, за да не бъде залата празна при посещението на господин Туск, а не защото наруши Таяни основно демократично право. Да, извинете, господин Таяни. А не защото наруши основно демократично право на свобода на словото, на свобода на различното мнение, на плурализъм и на правовата държава. И още тогава знаехме, че този акт ще се повтори. И ето той се повтаря днес. Това е отмъщение за онази оставка, която беше заслужена заради нарушаване на основни принципи на Конституция и правова държава. Но трето, причината за тези действия днес е модела на управление, който налагате от години. Вчера господин Цветанов в едно предаване каза, че заместник-председателите на парламента трябва да споделят общото мнение на председателството. Така ли? И понеже Валери Жаблянов имал различно мнение, това било основание за оставка. Имаме въпрос. Кое общо мнение изрази председателя на парламента Цвета Караянчева, когато ангажира институцията Народно събрание и изрази мнението на всички ни, без да ни пита, че ниският авторитет на Народното събрание се дължи на нападките на президента Радев към институцията? Кой нормален човек вярва, че ниският авторитет на парламента, който е такъв от 20 години, е такъв, защото президента Радев ни дал слаба оценка? Кой упълномощи председателя на парламента да ангажира цялата институция? ГЕРБ и Цветан Цветанов. А и защо тогава тя е председател? Нали председателството трябва да има общо мнение по всички въпроси? Значи, когато Валери има лично мнение или партийно, това е основание за оставката му. Когато най-висшият, макар и пръв между равни, председателя на парламента ангажира институцията парламент с позиция без да ни е питал, тя си стои тук. Това двойни стандарти ли са? Това е модел. Моделът Цветановщина, в който от тази трибуна се издават присъди без съд, срещу лекари, срещу опозиция, срещу политически опоненти. Заради този модел сме осъждани 7 пъти в Страсбург и българската държава, всеки един от вас, уважаеми български граждани, с малкото пари, които имате, плащате за недъзите на този модел, който отстранява, обижда, уволнява, мачка и плаши всеки инакомислещ. Това е днешния модел на управление на ГЕРБ. Всеки, който има различно мнение, който е свободен човек и има воля да изразява това различно мнение, ще бъде подложен на най-тежкия натиск.